Рано сам бе, цели. Браво! Майко моя. Айде, къде се сме? Браво, тези сме като Другия тръгна да се ходи. Вася тъкък с тък на гласа. Той сега се показва просто красота. Да, много е хубав. А фао... Пък имаше един път идвах, имаше един такъв период. Ето го и другия. Да, ето го отгоре. Разпърчи съм. Каква страха? Явно впечатляват други. Да, тя безопасните не са женски. Да. Пък тия с мъжки, виж какъв впечатляват. С мрежовете може да Няма как. не се вижда. Да, другия, но той няма кой да впечатля. Той ще... Той тръгна да пасе. Тук пълно? Къде? Носато ли те? Ами тук, да, обаче може и да няма. Няма. Като гледам.